Преди да почнем да говорим въобще за трудното зарастване на оперативния разрез, е добре нашите пациенти да знаят, че основна роля в самото заздравяване на оперативния разрез има начинът на хирургичната работа и самата хирургична обработка на раната. Когато имаме правилна хирургична адаптация на оперативните ръбове, тогава гарантирано разрезът би зараснал добре. В всички случаи обаче, когато говорим за оперативни рани, независимо дали те са от цезарово сечение или свързани с нормално раждане, епизиотомия, перинеотомия или охлузване по време на самото раждане, е хубаво да препоръчваме на нашите пациенти средства, чрез които да се подпомага епителизацията на оперативните рани, да се подпомага хидратацията, така че да им се гарантира едно по-бързо заздравяване на оперативната рана, така че те да се чувстват по-комфортно, да има по-ниска болка, по-добра хидратация на оперативната рана и по-бързо заздравяване в този ред на мисли. Рисковете от заздравяването на оперативните рани като осложнения са почти еднакви както при цезарово сечение, така и при нормално раждане. Така че правилната поддръжка на една оперативна рана, използвайки природни средства, които да гарантират бързото и заздравяване, е най-правилният начин за грижа за тази оперативна рана. Безспорно, природата ни е измислила така, че да раждаме нормално. Естествено, всички случаи, в които това е безопасно, както за майката, така и за бебето. Така че, когато говорим за раждане и за възстановяване от раждане, безспорно най-добрият начин за раждане е нормалното раждане. Нормалното раждане и цезаровото сечение в днешно време до голяма степен са изравнили периода си за възстановяване, защото благодарение на ерата, в която сме, на добрия чевен материал, на добрата оперативна техника, на антибиотичната профилактика, жените се възстановяват сходно, бързо и при двата начина на раждане. Със сигурност при нормалното раждане възстановяването е с дни по-бързо, поне седмица минимум по-бързо. И това е свързано с преминаването на бебето през естествения родов канал. И при двата начина на раждане, и при нормалното раждане, и при цезаровото сечение, съществува риск оперативната рана и охлузванията, които се причиняват при нормалното раждане и оперативната рана при цезаровото сечение, да забавят възстановяването на родилката. Когато говорим за цезарово сечение, ние предварително обработваме тази оперативна рана, зашиваме добре, сваляме шевен материал, препоръчваме на жената един или друг тип епителизиращо средство, увлажняващо. Пак наблягам на това, че трябва да бъде с природен произход. Аз препоръчвам на своите пациенти Терезия Ноеомед. Във всички тези случаи те са подготвени и знаят. Когато обаче говорим за нормално раждане, ние предварително не можем да кажем на своите пациенти дали те ще имат оперативна рана, дали ще имат охлузвания след това раждане. Така че, когато жената роди, тогава оглеждаме родилният канал и при необходимост отново назначаваме подобни епителизиращи средства, за да може възстановяването да бъде максимално бързо. Повярвайте ми, има нормални раждания, при които пациентите се възстановяват също толкова бавно, колкото и при цезарово сечение. Във всички тези случаи използването на такъв тип природни средства за възстановяване на оперативните рани е изключително необходимо. То е важно, за да може жената да получи необходимия комфорт и за да може оперативната рана да заздравее бързо. Имайте предвид, че една част от жените са склонни да образуват килоиди и техните рани да заздравяват доста по-бавно, което ги прави податливи на инфекции, отваряния на оперативните рани, които са неблагоприятни не само за пациентите и за лекарите, защото това е свързано с една дълга продължителна обработка на тази рана. Затова в този ред на мисли, ако на всички пациенти, които ние подготвяме за раждането, предварително ги информираме, че те трябва да използват такъв тип епителизиращи средства, независимо от начина на родоразрешение, те ще бъдат една идея по-спокойни и след раждането ще имат възможност по-бързо да се възстановят и да бъдат при своите близки и при децата си най-вече. Когато говорим за рани въобще, трябва да знаем, че раните при раждане са свързани с механична травма. Ние можем да имаме много типове рани. Механичната травма, която лекарят причинява по време на цезарово сечение, тя е с правилен разрез,
Жените обикновено са подготвени и знаят за това, освен случаите, когато ни се наложи да направим спешно цезарово сечение. Това са така наречените чисти операции, т.е. когато пациента идва за планово цезарово сечение, той е подготвен, влагалището е санирано, имаме всички условия раната да бъде, да заздравее добре и много нисък инфекциозен риск. Когато говорим за спешно цезарово сечение, когато говорим за нормално раждане, което винаги е спешно, ние няма как да подготвим пациентите в такава степен. Естествено, при тези типове пациенти раните заздравяват по-бавно. В някои от случаите при тях има съществен инфекциозен риск, особено когато пациентите не са подготвени предварително с не е санирана влагалищна частота и те не са подготвени предварително за това раждане. Рискът е значителен. Да не пропускаме и факта, че когато говорим за спешно цезарово сечение или за нормално раждане, поради бързината, с която се работи, много често се причиняват размачквания на тъканите, неправилни разкъсвания, които ние дори и да адаптираме изключително добре, те са причина за по-силна следоперативна болка, те са причина за по-бавно заздравяване на раните, те са причина за ексудация от страна на раната, т.е. по-засилена секреция. Във всички тези случаи отново се препоръчва използването на мехлеми, които да подпомагат хидратацията на раните, защото особено когато имаме размачкване при нормално раждане или в бързината при цезарово сечение, този тип хидратация е изключително важна за раната, защото тя намалява ексудацията, намалява факторите на възпалението, което влияе много благоприятно върху възстановяването на раната и най-вече върху бързината на възстановяване на раната. Няма да говоря за следите, които се оставят след такава рана, защото юнак без рани не може, но когато използваме такъв тип епитализиращи средства, със сигурност следата, която оставя този тип раждане, независимо дали е спешно цезарово сечение или нормално раждане, е много по-малка. Така че, надявам се, отговорих на въпроса и единственият вариант за безпроблемно зарастване на разреза е при жени, които имат добра предоперативна подготовка. При всички останали случаи съществува макар и минимален риск, особено при когато говорим за епизиотомии и перинеотомии, много склонни към отваряне и неправилно заздравяване са неправилните разкъсвания по време на нормално раждане. Затова в нашата практика ние винаги се стремим да ги избегнем, защото те наистина са доста тежки за зарастване. При пациентите, които имат неправилни разкъсвания на родовия канал, които ние възстановяваме след нормално раждане, пациентите трябва да са много стриктни, да спазват много добра хигиена, да използват изключително често епитализиращи средства, за да може да има добро хранене на кожата и на тъканите, на подлежащите тъкани, за да може раната за здраве възможно най-бързо. Независимо от начина, по който раждат нашите пациенти, дали чрез оперативно раждане, чрез цезарово сечение, дали нормално, което е свързано с прилагане на епизиотомия, перинеотомия или пък завършва с неправилно разкъсване на родовите пътища или пък само охлузвания, във всички тези случаи е необходимо като допълнение към периода на тяхното възстановяване, за да гарантираме по-добър период на възстановяване, да добавяме средства, които имат добро епитализиращо действие, предлагат ни добра хидратация на подлежащите тъкани и най-важното да ни предлагат и добро антисептично действие, защото когато говорим за оперативни рани, риска от тяхното замърсяване и съответно от неправилното им заздравяване, от по-продължителна ексудация по време на възстановяването е значителен. В тези случаи, прилагайки Терезия Нойлмед, ние гарантираме на нашите пациенти, че оперативната рана ще бъде адекватно хидратирана, ще имат ниска следоперативна болка и ще имат добро антисептично покритие през целия период на възстановяването. Може би това е един от сравнително честите проблеми, с които ние се сблъскваме при жените, които са близко до термина, особено след 34-та-5-та гестационна седмица. Много голяма част от тях имат такива проблеми. Тези проблеми са свързани с предхождащите проблеми с изхожданията по време на бременност. Знаете, че по време на бременност имаме забавяне в пасажа, чревния пасаж. Жените ходят много по-рядко до туалетна и в случаите, в които ходят, то обикновено е свързано с запек. Това е един от рисковите фактори, естествено, за хеморидална болест. Другият рисков фактор е тежестта на бебето и застоя в кръвният застой в таза, което е свързано с износването на самата бременност.
най-силно обостране на хемороидалната болест има по време на самото раждане. Като тук не трябва да плашим нашите пациенти, защото риск от хемороидална болест имаме както при цезарово сечение, така и при нормално раждане. Да, при нормалното раждане се среща много по-често и това е свързано с напрежението, което изпитва тазовото дъно по време на самото раждане. Но и при двата случая, независимо дали жената ражда нормално или цезарово сечение, съществува риск за обостряне на хемороидалната болест. В тези случаи аз съветвам моите пациенти да използват Терезия Нойомед два пъти дневно с цел свиване на разширените кръвоносни съдове, с цел подобряване на кръвообращението и с цел намаляване на сърбежа и болката. Значително е подобрението при абсолютно всички пациенти, безспорно. След самото раждане, голяма част от жените като допълнение, както оперативен разрез след нормално раждане, имат и хемороидална болест, така че използването на Терезиан ойл в тези случаи е благоприятно както за хемороидалната болест, така и за оперативната рана след нормално раждане.